Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се на живо от зала Конгрес на Двореца на културата и спорта във Варна, откъдето след броени минути ще започне и втората среща от предварителния кръг на Шампионската лига по футзал между грузинския Джорджианс Билиси и израелския Макаби на Халат Тел Авив. Аз съм Красимир Николов, а мой гост коментатор днес ще бъде менеджера и спортния директор на българския първенец Варна Сити Бойко Косев, който трябва да наблюдава много внимателно грузинския тим, тъй като в съботния ден, утре от 19 часа, не пропускайте, надяваме се, най-важният матч за нашия отбор, след като с нощни лепо устъпихме на израелците с 2-3. Казвам добре дошъл на Бойко Косев. Преживяхте ли така, бих казал, кошмарната загуба от снощ? Добър вечер на зрителите на B1B. Благодаря за поканата. Трудно ще я преживеем тази загуба. Който не познава, знае колко трудно преживяваме всяка една загуба. Камо ли тази за европейски клубен турнир, но аз нощи на момчета казах и на тренерското ръководство, докато имаме ми минимален шанс, ние ще гледаме да се закачим за него и да го използваме. При малко с теб си говорихме, че така, между другото, най-добър резултат е днес грузинците да победят, може би с 2-0, а ние утре като ги надиграем, една въртележка, която може да ни изпрати напред в основния кръг. Да, абсолютно. Надяваме се на това нещо. Да имаме колкото по-голям шанс имат момчета, толкова по-уверени ще се почувстват утре за матча и се надяваме тази, както се казва на футболен жаргон, въртележка да е благоприятна за нас. Така иначе, какво очакваш този двобой? Проучване или здраво захапване от самото начало? Мисля, че грузинският отбор, който е много силен став, това е почти целият национален отбор на Грузия, без четиримата им натурализирани бразилци. Събрали се хората, които играят в чужбина, са събрани тук в отбора. Така че, според мен, колкото и жалко да е за нас, грузинците ще победят с доста голяма разлика. Така, да, според мен, между 4 и 5-6 гола може и нагоре. Аз се надявам да е с по-малко, но въпросът е да победят, да, че да се запази интригата. До утре ето и стартовите състави. Грузинския Джорджианс, който е с като символичен домакин, с бели фанелки, червени гащета, червени чорапи на вратата, капитана Александър Джамбурия с номер 16, 7 е Шота Топурия с номер 9 Иракли Тодола, номер 10 Нукри Чумберидзе, номер 17 Николас Куртанидзе. Състава на Макаби на вратата е Шломи Малу, добре познато вчерашния ни пряк ефир, с номер 6 е новото име Ор Голстейн, с номер 10 Шахар Лави, 14 Адам Коен и номер 20 Алек Стунис. Съдни на днешната среща са латвиеца Едуардс Футкулинс и датчанина Мартин Кастер. Резервен съдия е Дейвид Бери от Ирландия. Сирийски наблюдател Вектор Ван Нихолот от Холандия, а делегат на УЕФА Борис Дориен от Харватия. След всичката тази статистическа информация, сега насочваме своето внимание към терена в зала Конгрес на Двореца на културата и спорта, където малци на зрители, тъй като няма българско участие, предполагам, че ще се увеличат я до края на тази среща, сред които виждам и няколко грузински привърженици. Вече са опънали и националния флаг на Грузия. Знаем колко са темпераментни грузинците. Имах възможност да разговарям с играещия менеджер на грузинския тим Автандил Асатяни, който заяви, че добре е проучил съперниците. Надява се, разбира се, на успех както днес, така и утре. Между другото, това, което си говорихме с Бойко Косев, го споменах и на него, че стискаме палци за грузинския тим. И той, аз бих казал, с усмивка спомена, че целта е утре да победят и Варна Сити. Това обаче на сметка без кръчмар. Все пак да не избързваме с тези математически изчисления, да видим какво ще предложат двата отбора. С оглед на това, което каза и Бойко Косев, наистина грузинският тим влиза като фаворит в тази среща. Да видим дали ще излезе като такъв обаче. Ето сега първата опасна атака, номер 17, Куртанидзе, встрани от вратата на опитния вратар Шломи Малу. Какво ти прави впечатление в първите две минути от този двобой? Типично както и вчера. По-грамотният отбор на грузинците опитва по-висока преса, скъсява по-бързо и израелският отбор, Макаби, залагат предимно изритани топки напред, което според мен няма много общо с футзал, но на тях им вчера им донесе успех.
Да видим дали грузинците сега ще противодействат на този, както го нарече Маминчев, организиран хаос в състава на Израел. Не си говорим с нас. Лошото е, че нашия отбор не може да играе добър футзал. Се превърна в един матч на малки въртички. Един мини футболен матч. Това, което нашето беше силата и заучени положения, виж, само с едно движение. С едно правилно движение издани от преса и излязаха на голова позиция за втори път вече. Да отбелязваме Ираклит Одуа, пропусна тази възможност да открие за грузински един. За него според мен въпрос на време само да открие. Абсолютно. Според мен Тодуа, девети номер, когато аз играх също Иберостар, тогава се казваше отбора им, преди известно време в Шампионска лига, той тогава беше млад играч. Сега играе, миналата година играеше в Финландия. Той също се е прибрал. Всички хора, които играят в чужбина, се прибрали в отбора и помагат на държавата им да... Прекрасна комбинация, като по учебник, но... Да, това се мълчах само да видя. Помагат на отбора да се класира напред, да трупа точки, за клубен коефициент. Нямат отговор израелците в момента. Няма и да имат според мен до края на матча. Вижда с каква лекота издат вече на трета голова възможност. И ето пак. Матча се върви. Дълга топка. Напомняме на Уимбълдън през 80-те години. Дълги изиртани топки напред към здрави. Те са доста здрави физически. И определено може да кажем, че имаха и шанс. Все пак като се върнем към матча, три греди, две пропуснати дълги дуспи. Ако половината от тези положения или поне едно беше влязло, макар че и те имаха два-три удара. Така. Ето се имаше ръка. Вчера нас два пъти не свириха такива ръце. Не искам да се оправдавам съдите. Напротив, това казах и на нашите и ръководство, и тренерски щаб. Да не гледаме съдите, че нямат никаква вина за нашия неуспех вчера. Просто толкова си могат. Да кажем, че това са млади съди, които сега образно са дошли да се учат. Но абсолютно. Защо наш гръб? Абсолютно. Е проблема. Това си говорихме и с доктора на отбора. От много години съм участвал в 6 шампионски лиги. Никъде, никога и вътре, като домакини и навънка, никъде никой не е помагал. В случай би и ниските помощ, ниските свири 50 на 50, но това трудно се получава. Да. Така са видяли. Дали съм от мисълта, че... Че има тенденция. Да? Абсолютно. Те не са толкова си могат. Добра игра сега с крака и опитен вратар е Шломи Малу. Вчера извади доста положения. Имаше и доста късмет, разбира се. Аз имам едно веро и в спорта, че... В спорта късмет няма. Има по-подготвен, по-можеш, по-знаеш създател. Дали това е във всеки един вид спорт. И в частност в футзал. Когато си по-подготвен и с една правилна издане от преса, страхотна атака. Недобра висока преса на Макаби. Само да отбележим Зораб Лукава за статистиката, гол майстора за Грузия, както и ти прогнозира, 4 минути, така позабавиха се малко грузинците. Да, забавиха се, но още трудно е със сикла, с настилка, с топките са съвсем различни, с които те играят, така че страхотно избяга Вахо Джарванашвили, който беше в Гран Про, сме играли заедно с него, той е днеска рожденник, ние сме му подготвили малък подарък, просто не можа преди мача да му го подарят момчетата. Страхотно избяга. Той, доколкото вчера разговаряхме с него, играе във Франция в професионален отбор. Да уточним, че става въпрос за номер 20, да, от тима на Бразилия, който добре е познат за варненската общественост, който е играл. Тук е наистина много добър играч, пъргав, видя се. Можем ли да кажем, че това е началото на края за Макаби? Да. Другото, което искам да кажа за него, той беше в отбора, когато те бяха домакини на Final Four с
с най-силния им отбор, с многото чужденци. Той беше, мисля, че на 17 или 18 години тогава. И беше вземат в състава да се учи. След толкова време той показва, че правилно е бил вземат с тези световни звезди в футзал. И сега вече той може да предава опита на по-младите си съиграчи, макар че виждам, че доста опитни има. Както и ти каза, без бразилците са тук. Целият национален отбор. Много грамотни. А много като ранкинг грузинците къде се намират? Предполагам, че са преди нас. О, доста. Те се класираха, мисля, че за европейско. Излязаха... Не, класираха се на бараж за европейско. Направиха равен с Италия. С така наречените бразури, защото те целият отбор 90% са от бразилци натурализирани. И предварителната група я прескочиха с лекота. С разгромни резултати. С по 6-7-8 на 0 и нагоре. Така че навсякъде се работи и се развиват хората. И то в бързи темпове, докато при нас като чили... Ами те, за да са в този поток, продължи, както Варна си е нов отбор, те също са нов отбор, за от две години се каза така шампион им Джорджианс, и за това са с толкова нисък коефициент, и въпреки това са водачи. Миналата година поскочиха пак групата си с лекота. И като имаш на предвид, не си говорим с теб, че това е един от най-приемливите... Да, ти спомена какви други потоци има, така че да... Има няколко много силни групи. Доколкото виждам словашки шампионство, с които са словаци с големи традиции в футзал, мисля, че няма да се класират домакините от Омония, които пък са за мен изненадващи втори поставени в предварителния кръг. Защо много, много силни групи и така все още имаме шанс, разбира се. Макар че утре ще ви бъде много трудно. Ето, видя днеска втори път ръка. Не се свири вчера. На нас не свириха два такива фала. Абсолютно идентични. Еми, какво да кажем за съдиите? Не, аз ти казах, няма какво да им кажеш. Те наистина толкова се могат. Поредна опасност при вратата, намеса на Слой Малу, но имаше и късмет тук отново. Просто въпрос на време, както си говорихме няколко пъти. Ето отново пропуск, като на стрелбище е стража на Макаби. Да, аз зачуди защо не е поискал бронежилетка от специалните им части. Да, еми, то в рамките на шегата, ама за сега и наистина. Аз даже си мислих, че може да пусне и другия вратар, тъй като... Ето виждате какъв поглед пресече буквално. Не е добра преса, не е добро скасяване на върха. Само с едно движение. Вижте, отзади са само с две-три лъжливи движения. Веднага, ето отново се показва човек, който е свободен. Това е по-подготвен, по-бърз отбор. Много интересно. Браво. Адмирирам това решение за тренера на Макаби. Не е ли самоубийствено? Да? Не, напротив. Без вратар? Според мен те ще държат топката, за да не получават голове. Напълно го оправдавам. В дарен етап ще загубят и мисля, че с тази техника, от където и да ритна, ще вкарат грузинците. Не, просто, трябва да играят бързо. Не трябва да... Не трябва просто да... Да похвалям наистина наставникът на Макаби. Не, между това аз посещам, че може би ще да реагирам на тази ситуация. Просто те трябва да само да подават топката бързо. Подават топката, ако е настъпи, както е настъпи на место, когато го скъси бързо защитника, вече те нямат избор какво да правят. Но те ще държат топката. Ето. Даже, но тези хора, които са на двата корнера, трябва да се показват, не да бягат. Това, което ни вчера трябва да правим. Ето това не трябва да се случва, да се набиват отгоре. Да се държат топката, това, което искат. А, така. Влезе ли паса в центъра, тогава може да имат успех. Ето, видяли ли, с едно влизане топката с центъра, веднага се разстройва, се разбива цялата им защита. Прекрасна намеса сега на вратаря Джамбурия. Готово. Гредата този път помогна. Каква поредна футболна драма. Да.
От всяко едно място на терена мога да разбира. И сега пълна смяна в грузинския тим. Може да видим някакво заочено положение, може би. Както и ти каза, до вчера не можахте да се използвате вашите заучени. Чот не ги пробвахме. Но въпреки това, второто по време пък доминирахте тотално там до... Просто аз си казах и в нощи в интервюто, след мача тотално неуверени и проспани първи 8-10 минути. Два много леки гола. Оттам вече почва още по-голяма неувереност. С корекциите на почивката, когато се по-успокоиха момчетата. Работа взеха да се получават. Но там пък и не леп червен картон. Ние вчера спорехме с Емо Минчев. Аз мисля, че останах впечатление, че за препречване е отсъден, да. Той ми каза за неправилна смяна според него. Не. Смяната, т.е. е била правилна? Да. Той е, имаше корнер за нас. Според той не бе отсъден? Да. Аз ти казах, тотално неадекватни си бяха съдите вчера. Ми той един отново е на терена, датчанин, да? По-пасивен е днес. Да. Вчера аз бях много наблизо до това. Отдалеч сега беше от Ирландия съдята. Няколко пъти му казах нещо, той гледаше, все едно не знаеш на кой свят е. Да, той днес е резервен съдия, надяваме се да не влиза. Или ако влезе. Може би латвиец е като че ли така най... поне за този момент. А той е дебютант. Еми. Латвиеца мисля, че е от наша страна, ли? Да. Да. Но той сега за първи път свири, така че. Ами учудващо 8 минути, само 1 на 0 за Джорджианс срещу Макаби. До сега добре се справят израелците. Пропуските на грузинци ги държат в мача. Виждаш какъв тотален хаос е играта им. Сега се отказаха от варианта с пети полеви играч. Може нямат, да просто, нямат, просто нямат шанс да изкарат топката. Ако спечелят... Сега според мен нямаше ли нарушение там срещу номер 13? Че шпагат. Израелците се продължават да търсят някакви пасове в дълбочина, не пас на крак, което е типично за футзал. Виж, грузинци, пас на крак, поемане веднага, не е спиране на място, никой не е спира на място, което вчера ни също много грешки направихме от тази. И сега автогол на номер 9 състава на Макаби. Вадит и 2 на 0 за Джорджианс в тази 9-та минута. Те от вчера също хвърлиха и много, много сили хвърлиха. Вчера не може още със всяка изминала секунда, не минута, със всяка изминала секунда ще натежава умората на израелците. Ще пострадат много, казвам на футболен жаргон. Да, и си говорихме с тебе, че наистина най-добрият вариант беше този двобой да бъде първи в програмата. Но така се е паднал жребия. Не, то не е жребия, то е... Това, според ранкинга? Не, да. Сима Берге. Първи срещу четвъртия, втория срещу третия играят първи ден. Естествено, ни бяхме втори последен. Трети, първи, четвъртия го няма. И след това... И предполагам, че ако бяхте ги наблюдавали така поне един матч на живо, може би няма, ще има ли корекции как да подходите? Защото трудно в време на играта да смените в... се пренастройваш, много трудно. Отново рискува. Добро спасяване. В ролята на жокер е може би най-опитният Адам Коен. Който вчера се в мача ме заприказва, помниш ли ме? Преди, мисля, че 11 години тук във Варна имаше квалификации за световно. Играхме срещу Израел. Той ни е вкарал два гола. Не го помних, но... Напомните, да. Той напомни, да.
Не, личиш, че е много добър играч просто. Опит е много здрав, няма килограми, явно тренира редовно. На 38 години е това, което ми каза той. Да, не му лича определено. Пълна смяна сега за грузинците. Явно имат равностойни четворки. Виждам сега лек проблем с един от футболистите на Макар. Това са хора с страшно много международни матчове, страшно много опит. Те нямат дата, която е определена от УЕФА за контрол на националния отбор, да не е използвана. За разлика. Ако любителите на футзал имат интерес и влязат в интернет пространството и ще видят. Ще видят пред каква обстановка, в каква зала се играят домакинските мачове. Каква е еуфория. Ако продължа да след по този начин, израелци няма да имат никакъв шанс. Напротив, ще инкасират доста голове в собствената врата, ако продължат по този начин да атакуват 5 човека. Ако не се покажа човек в тази огромна дупка в центъра. Този път се измъкнаха от ситуацията. Но... Поговорката за 100 минути я знаеш. Да. Ми 10 минути вече от това първо полувреме. Джорджианс 2, Макаби 0. Това е най-малкото, с което до момента се измъкват израелския отбор. Ами ти, ако до почивката вкарат още няколко, мисля, че второто полувреме може и да не си дават толкова зор. Или според теб ще играят на пълно доброто до края? Руснаци или руската школа, испанци, холандци, германци, те бият колкото могат. Докато знаеш, Италия винаги може да... Прекрасна техника сега и 3 на 0. Виждате как се радват. Добавка. Ще пълнят колкото могат. Минутата е 11-та. Да видим на кого ще бъде записано попадението. Едва ли има толкова значение след ударът бе на Иракли Тодула. Номер 17. Вахтанг Какелия бележи. Наиграха с 5 човек в Макаби май. Мисля, че това им беше. Риска може и да продължат. Явно вижда, че не е здравословно и така прогнозата ти се започва да се сбъдва лека по лека. Няма се сбъдне, аз ти казах 5-6, те ще чуят много. Еми, трябва се още повече да веят, като гледаш как. Не, аз не си говорихме с опитните нашите играчи. Ние сме играли с къде-къде по-силни отбори, сме ги отстраняли, сме продължавали. Аз такъв слаб отбор никога не съм падал. Дори в качество да не съм играч. Добре, да не звучи като оправдание, все пак да кажем, а зрителите, че само от една седмица петимата румънци тренират и Марко Костич. Няма никакви оправдания с тези хора, които виждаме. Сработка все още? Сработка. Трябва сработка за този... Аз ги гледах и миналата година, те са същия отбор. Значи можем да кажем, че сами сме се били. Ими... Виж, тотална липса на комуникация, чаха се блъснат вратаря и... Съществуващия играч. Много, много слаб отбор. Това, което ти казах в началото, първите минути. Преди години ние излизахме на живот и смърт, едва ли не, да им покажем кои сме ние. Ние имахме 5 фала в петата минута, от които два пъти с ръка. Един път някакво бутане тук на центъра. Много леки фалове. Ние не можем да си използваме силата, да стъпим здраво в начало, да ги респектираме, да играят с едно на ум. И то е комплексна и причината, като сложим и съдийството,
Съдиска, нямаме никакво извинение на съдиста, който те нито са им дали дуспи, нещо напротив. Не бихме две дуспи, те биха една. Това е добре, когато стане. Това е добре, когато стане така да има повече фалове. Те не могат да дадат само дуспи на тях. Никът почна да падат нашите, като искат фалове, те ще дават за нас. Както се и случи. Въпросът е да се реализира. Да. Но и да викаш пак късмет. Не е късмет. Липса на умения. Но все пак първи жълт картон да отбележим за играча на състава на Макаби. Той игра почти цял матч вчера, извиняй, че да, перфектен дебют на вратаря Катиня, който Разван Влад беше невероятен. Беше обявен от УЕФА за играч на матча. И от нас също. И с хората, които ми се обадиха след матча, са възхитени от поведение и от футзални качества вратарски. Тук е момент да благодаря на Иво Маринов, бившия вратар на Черно море. Да. Мой много близък приятел, който с големи усилия го накара да дойде. Той е тренирал, когато бяхме в Пикадили, в футзал. Тренира при инструктора Бомбели, който е италианеца към УЕФА. Същи упражнения тренира с вратарите и много добре са подготвени тримата. И Илиян, и Илиев, и Пенко Димов. Просто взимахме решение. Има матч, както той иска да го наричаме Пуфи Канетиян. Пуфи има мачове за националния отбор. Виж какво движение направиха. Да, защото вчера интересно Иво Минчев спомена, че това е хубаво да го привлечем за българския национален отбор. Не, той има мачове за младежкия. Мисля, че за мъжкия няма, но за младежкия има мачове. Мисля, че ако се работи в България и стане малко по... Да не е професионално, да е полупрофесионално. Мисля, че има добри изпълнители на този пост. И отделно и Смет Хаджиев може да им предаде. Да, също имаме добри вратари, ние се славим с... Това, но вчера той показа много хъс, много добър рефлекс отстрани. Ако всички бяха показали на 20% от неговия хъс, тези хора ще имаме да ги пречукаме с голяма разлика. Да, и много спортна злоба, дори когато беше извън терена, надъхваше отбора. Страхотно впечатление направи. Дигаше и публиката. Аз тук е момента, много искам да благодаря на варненската публика. Възхитен съм, приятно изненадан. Не знам, бях от фен клуба на Черно море, не знам от Спартак. Да, и Спартак ли имаше. Лично аз им благодарих в разговорите, като се видяхме и в залата с нощи. Това е, показахме наистина, че Варна заслужава, защото там, където под официалната ложа не пише Варна Сити или моето име или на някой от нашите ръководители на играчи, пише Варна 2019. Точно. Ние го правим за Варна. И където отидем навън, аз в другите разговори, които сме водили, съм ти казал, всички знаят Варна, че е на морето, че е много хубаво. Никъде не се казва имената на някои от играчите или на ръководителите. Това е реклама на града. Все пак сме и тази година европейски град. Абсолютно на спорта. Столица, да. Да кажем вчера, че лично министър на младежта и спорта Красен Кралев не само бе в залата, ми влезе с облекалната, така да ви надъха може би. И след това подкрепеше кмета на Морската столица Иван Портник. Също не, не помня някъде на някой матч министър отходзал, министър на мисля, че на клубен отбор не е идвал. И толкова публика да сме събирали, не помня. Не знам ти откъде, може би имаш някаква представа, но според повечето, около 500 човека и повече. Да, и мисля, че нивото, според Емо Минчев, на квалификациите, които пак с теб коментирахме януари-февруари, е имало повече. Аз не искам да влизам в спор. Малко е... Как да ти кажа? Важното е, че имаше подкрепа. Абсолютно. И се викаше, скандираше се. Може и малко по-често да подкрепят, затова... Нямаме още с българската публика, нямаме така спортна култура. Имам предвид като при волейбол, когато почнахме да губим от Бразилия в най-важната олимпийска квалификация, публиката не спира да подкрепя. Там е по-друго, докато тук вие, докато губихте, най-важният момент, точно тогава трябваше да ви подкрепят. Много е лесно да подкрепиш, когато отбора води. Но... Ти трябваше и вече играчи да се го извоюват. Когато, знаеш, българина обича много хубаво да казва, паднаха и бихме.
Да. Ако бяхме малко повели ние, тогава ще виж каква е фора ще настане на трибуните и още по-лесно ще е. Много е важно винаги. Първия матч, първия гол. Затова е, за това се взима и домакинство. Не да се кажеш, че си бил домакин. Ето сега пак съдите показаха колко са неуверени. Имаше два чести фала. Първо с ръка, не се осъжда след това. Сега това вчера пак се свиреше. Тоест различен аршин. Сега възможност за Макаби. Добър. От такъв ъгъл няма какво стане. Да, много малък бе ъгъл. Както се казва, от такъв ъгъл телевизор не се гледа. Няма как на този опитния вратар да вкараш. Да, Алекс Тунис, който вчера и той малко случайно се разписа в празната врата, но пък тогава точно не прекърши устрема. Такво... Е, уникални грешки. Аз с Митко Петев си говорихме, аз го познавам, може би от 7, 8, 10 години играе в футзал. И той сам си каза, аз такива глупости не съм правил никога през живота си. Не само и глупости, играта ли му вървеше. А и за също бих казал и за Марко. Марко Костич много опитен играч, не му тръгна и на него. Не му тръгна. То така се разви вече и матча, че... Четири минути до края на това първо полувреме. Джорджианс 3 срещу 0 на Макаби. Както казахме вече, тук интрига няма. Въпросът е с каква разлика ще победи грузинския първенец. Така като и гледаш грузинците, шансовете в проценти, ако може. Заобграждаме ги от първата минута, ставята на кръста и каквото стане. Възможно е да са поуморени и дълго бързо да се възстановят? Не вярвам да има някаква умора. Ама... Да, не, матч не си прилича. Да. За възстановяване един от спонсорите на отбора е съхранителни добавки. Добро е възстановяването, спуснати са средства. Доктор Ташев, знам, че ви помага. Да, също. Той, както знаем, на националния отбор за девойки и на юноши, мисля. Той не спира, да. Да. Да тъче на много места. Както доктор се казва, Кьосев също вижда. Доктор Кьосев също уникална подкрепа ни оказа от като медицинско обслужване на турнира. Също на него сме много благодарни. И през годината, когато се е налагало. Ние вчера имаше така един куриозен, бих казал, момент, когато се контузи Радо Влад, нашия вратар. Да ти кажа, аз бях убеден, че не е контузен, че му няма нищо. Просто тогава бяхме и с човек по-малко. Тактически той, може би абсолютно, да. Абсолютно. Той потърси фал, да се отсъди фал против. Имаше някакво съприкосновение между ръката и. Да, едно тя като не плаче и не го хранят. Той си поиска фал, можеше да го отсъди съдята. Ако реши. Също, за също нещо изгони Петев. Да, да. По-интересно беше след като се изправи, доктор Таша бе се намел и другия доктор, дойде доктор Кьосев и помислих, че ще окаже някаква помощ, но той потупва и го по задните части и ми момичев каза, че това е подкрепата на доктор Кьосев. Доктор Кьосев влезе също с тактическа идея според мен. Значи няма нищо случайно тук? Абсолютно. Случайни неща няма. Доктор Кьосев е толкова години е бил в футбола. Много опитен. Да, много опитен. Да, като лекар влезе, достолепен влезе. Да забави още малко играта. Нашите играчи, които се защитаваха 3 на 4, да си починат още, може би, минута. Ето това е много важен момент за уточнение. Наистина, ето това, което ти казах и в... Има го в играта. В студиото, като бяхме в телевизията. Всички искат да помогнат нещо да се случи. И на момчета им казах, много е жалко, че с тази организация, които създадаха нашите ръководители, пак казвам, министъра, местната управа в лицето на шефа на комисията Байчев, господин Байчев, господин Димитров, шефа на дирекцията спорт, кмета, шефа на общинския съвет. От всяка е срещана подкрепа. Управата на спортна зала, уникални благодарности на Пламен Константинов, който, пак казвам, съгласи се да. Да, това е много важен жест. Ти го спомена в предаването. Как не да го спомена, аз съм... Зрителите може би не знаят. Сега искам да уточним Бойко Костев, че имаше проблеми с залата. За... И то много сериозно. За датите и бившият национален селекционер Пламен Константинов е решил да премести тренировките си на в другата отбор. Зала, долната. Друга зала, само и само да... Наистина голям жест. В хората, които ми направиха връзка с него... Той не иска да се занимава с нищо друго, но аз им като казвам, че ще вършим работа, те казаха да, за работа, за спорта. В 2-3 пъти говорихме надълго и на широко с него. Той търси вариант как да ни помогне. Ние приемо да кажем, аз не знам, вижте там какво може да направите, да, вижте залата, да кажа, аз съм си платил,
можеше да почне да се... И не можеш и да се сърдиш, примерно това. Как ще му се да разсърдиш? Той е сериозен професионален отбор с много, много милионен бюджет. Как да се сърдиш? Еми затова може би разочарованието е по-голямо. Да, абсолютно. Но все пак предстои още един добой и така, уважаеми зрители, предполагам не се сърдите, че не обръщаме достатъчно внимание на терена. Виждате тотално превъзходство, мачка Джорджиан своя съперник, който продължава да се чури как да се измъкне. От време на време има някакви фойерверки, но то не е заради добрата игра на Макаби, а по-скоро, че грузинците почнаха и да се пестят вече, мислят за утре. Просто се чакат, се прибират малко по-защо, няма да има така добра преса. Но наистина удоволствие да ги наблюдаваш, как със силно докосване. Удоволствие сега, технично... ако отидат по-нататък за някои по-силни отбори, няма да чак такова голямо удоволствие, но... Ето 4 на 0. Аз казах, ето видяли, преспиват. 18-та минута. И играят футзал. Те може да ти кажа, че по времето превършва да. Пред 3 на 0, че е най-малко с което се отърваха. Танидзе в тази 18-та минута, 4 на 0. Наистина, ако продължават така и в престорото, но както каза и ти, може и да се поспестят малко. Да, но да имаме по-голям шанс. Ние. Но вече, както виждаш, ще ним се би и център на израелците. Да, тук като падне тонуса, настроението е доста така... Се надявам, че съвсем по различен начин ще изглежда Варна Сити утре срещу грузинския първенец. Надеждата умира последна, но накрая тя умира някой път. Предполагам, че и самите създатели може би са го осъзнали след тези разговори, които сте водили, какво правят всички за тях и не са оправдали доверието, така че утре да излязат пределно мобилизирани. Да направят мача на живота си, на годината. Ми, това е ни цяла година. Аз съм казал, най-хубавото нещо в моята кариера е било тези европейски мачове. Дали за националния отбор, дали за клубния, особено и за клубния. Защото ние няколко пъти продължавахме в следващия кръг. Три пъти във Варна, когато участвах, трети пъти продължихме. Уникално удоволствие. Да играеш пред приятели, роднини, най-близките хора да те подкрепят. И ти да ги зарадваш по някакъв начин. Спомена за грузинската зала в Тбилиси. Предполагаме по големина същата като дворец? Не, на една трета от нея по големина. Искам друго да кажа. Такава организация като във Варна, аз доста се интересувам. Гледах в Холандия каква е залата в момента, в което домакинство. Може би в Кипър е по-хубава залата. И може би малко по-малък капацитета. Но такава прекрасна зала, като дворец на културата и спорта, няма никъде в този предварителен кръг. Ако да ви кажа само, че зала Владислав, в сравнение с тези зали, в които в момента се играят предварителния кръг на Шампионска лига, с нещо все едно засъвняваме нашата с Madison Square Garden. И тя все пак след реновирането, след ремонта, вече изглежда по-европейски. И да, зала, тя и преди беше европейска и визуално отвънка, уникална. За Европа няма друга такава. Има две подобни. Едната е в... Добре, да кажем, от към база го докарваме. Да кажем. От база, от към организация. Аз казвам, нямам аналог в толкова години вече, 15 години назад. Ти да благодари на доста хора. Предполагам, че трябва да благодарим и на Андрей от Българския футболен съюз. Андрей, той е... Ако не, той няма да има футзал в България, сигурно. Който е наистина неуморим на всички фронтове. Той е директор. Трябваше да имаме водач на съдиите и на делегата. Той си не е и с това. Работи, да не кажа делонощо. С неговия екип, той има 4-5 човека, които са международни отдел, които идват тук да помагат. Така че има пръсти в това да поемем, да приемем домакинство, да получим домакинство, да го приемем в този формат. Така че... Да, ние се свързахме с него още на тези квалификации зимата, когато коментирахме и когато предадахме за първи път в ефира на B1B Action TV. Добре работим, наистина, как да не работиш с професионалист? Перфектно, като сътрудничество. И последни секунди, уважаеми зрители, на това първо полувреме на втората среща в предварителния кръг на Шампионска лига по футзал. Грузинския първенец, мачка, Джорджианс, Макаби. На халат от Тел Авив с 4 на 0. Предполагам, че и през второто по време ще продължи. Няколко думи, макар че то е трудно се коментира такъв двубой.
Очаквам ли? Според теб само 4 на 0. Ясно ли ти казах? Да. Сега ще видим най-интересните моменти от тази първа част. Имаше доста такива, предимно пред вратата на... Това е една от редките ситуации, когато това се случи, да. Докато бяха свежи първите минути, пак тяхния матч фърля напреде. Уимболдън. Че пак и от 80-те години, тогава също имало хубави матчи, макар че Бьорки и Макерол. Да. Уимболдън... Да, искаш гаеш на 33 оборота. Искам да ти кажа, Уимболдън е футболният отбор. А, това е... Това е... С Денис Лай, с... Вини Джонс. Вини Джонс. Ти виждаш какви положения изтърват. Лулата банда, да. Да, топката се хвърля напреди. Виж, че не е добро скъсяване на върха, минава паса. Двама са ми също вътре. С лекота. Ами ще оставим зрителите да се насладят на тези красиви моменти, а ние след кратко прекъсване отново ще се върнем. Да, и ни трябва починим, много дадахме. Двореца на културата и спорта във Варна, за да проследим и второто по време между отборите на Джорджианс и Макаби на Халата.